Добър вечер, България! Аз съм Камен Воденичаров, а вие със сигурност знаете какво гледате. Това е предаването за знаещи хора. Започва последният печели. Ако ни гледате всяка делнична вечер, но все още не сте събрали кураж да се запишете за участие, направете го. Ето го и откриващият въпрос за днес. Легенда в кой спорт е Тайгър Уудс? Последният печели. Време е да научим нещо ново. Уважаеми зрители, на вашето внимание днес ще се състезават бивши участници от предходни сезони, а по новия регламент те ще бъдат трима. Пръв в днешното издание има честа да влезе победителят от предният епизод и то е Данаил Димитров. Здравейте! Здравейте, добър вечер! Добър вечер! Пак ли ще разчитате на последния момент? Така е по-интересно за зрителите. Добре, вярно е това, за мен също. И нека да посрещнем и вторият участник в днешното издание на последният печели. И това е Евтим Росенов. Здравейте. Здравейте, много ми е приятно. Добре дошъл в студиото. Как е настроението? За втори път идваш тук? Да, отлично. Благодаря за поканата. Радвам се, че мога да участвам отново и да изпитам тази емоция от първия път. С вас, господа, днес ще се бори още един бив шампион от минал сезон на последният печели. Нека да посрещнем Ивайло Зашев. Добре дошъл отново в предаването Последният печели. Какво си спомняш от последното ти пребиваване тук? Спомням си победата. Също така беше драматична. Също така си спомням за позитивните емоции, които събрах от този формат и ги отнесох вкъщи при семейството си. Очакванията са ми да се забавлявам и отново да си издада с позитивни емоции от формата. Пожелавам го на всички! Сега, преди да стартираме, уважаеми зрители, днешната игра, ще помоля нашите уважаеми участници в играта Последният печели да кажат по няколко думи за себе си. Данаил, заповядай. Аз и предния път казах, аз съм един упомен български учител и се гордея с две неща. Първото са моите ученици и второто са моите двама сина, един от които завърши Долна Митрополия и започна работа, а другият сега ще бъде 12-ти клас. За това ги поздравявам. Това значи ли, че големия син е пилот? Ами, по-скоро инженер или нещо като трети пилот, не мога да обясня. Да чуем няколко думи от Евтим. Занимавам се с управление на човешките ресурси, от град Перник съм, имам афинитет към кои състезания и това е едно така предизвикателство пред мен, което с радост искам да изляза победител от него. Нека да чуем няколко думи и за Ивайло, заповядай. На 31 години съм, щастливо семеен, с три деца, две момичета и едно момче. И съм сигурен, че сега ме гледат пред екраните и се вълнуват. Господа, време е същинската част на нашето предаване да започне сега. Въпросът, който ще даде правото на някой от вас да открие играта, готови ли сте, е... Легенда в кой спорт е... Тайгър Уудс. Ивайло беше пръв. Голф. Верен отговор. Поздравление, ти получи правото да откриеш играта. Сега за мен е удоволствие да ви представя сферите на познание, в които ще се състезавате тази вечер. И така, звук и светлина. Първи и последни. И така, Ивайло, откъде ще стартираме днес? Звук и светлина за 40 точки. 40 точки, звук и светлина. Начало на първи кръг. Въпросът звучи така. За живота на коя личност разказва първият български звуков филм Бунтът на робите? Данаил, слушаме те. Най-големия водач на робски въстания Спартак. Това е грешен отговор, Данаил.
български звуков филм. За коя личност разказва филма? Евтим? Васил Левски. Това е верният отговор. Васил Левски. Защото това, Даниле, е българският филм. А филмът е на Васил Гендов, който е автор и на Българан е галант, считан за първия български игрален филм изобщо. Премиерата на Бунтът на робите е през 1933 година. Кинотворбата е първата у нас посветена на живота и делото на Васил Левски. Освен това, Бунтът на робите се явява и първият цензуриран български филм. След намесата на турското посолство, Гендов е принуден да редактира някои от сцените, а по-късно филмът е окончателно спрян. Добро начало за Евтим. 40 точки дойдоха в твоята банка, както и правото да избереш на къде ще отидем сега. Звук и светлина, 5 точки. Добре. Въпросът звучи така. Една от емблемите на кой град? Данаил нещо предполага, слушам те. Това може да е само моят любим град Велико Търново. Това е верният отговор. Поздравления. 5 точки отиват в банката на Данил, а въпросът звучи така. Една от емблемите на кой град е аудиовизуалният спектакъл Звук и светлина. Много правилно предположи и Данаиле. Сценариите за шоуто на Крепостта Царевец първоначално били 3. Но е реализиран този на режисьора Вълу Радев и писателите Серафим Северняк и Антон Дончев. Премиерата се състои през 1985 година по повод 800 години от въстанието на Асен и Петър. Както казах, 5 точки за Данаил и правото на избор и въпрос. И нека да започнем от началото. Първи за 40. Добре, започваме от началото. Първи за 40 точки. Въпросът е... Кой град е бил домакин на първите зимни олимпийски игри? Ивайло избърза. Френския град Шамони. Това е абсолютно верният отговор. А въпросът звучи така. Кой град е бил домакин на първите зимни олимпийски игри през 1924 година? Верният отговор Шамони. Състезанията в Шамони първоначално са организирани като седмица на зимните спортове. По-късно обаче Международният олимпийски комитет официално ги признава за първите зимни олимпийски игри. Единственият спорт, в който по това време са се състезавали жени, е бил фигурното пързаляне. Чак през 1936 година на дамите е разрешено да участват и в състезанията по ски алпийски дисциплини. Ивайло, очаквам от теб да ни кажеш сфера на познанието и въпрос. Последни с въпрос за 20 точки. 20 точки и последни. Въпросът е, кой е авторът на романа «Последното изкушение», екранизиран от Мартин Скорсезе през 1988 година? Ивайло? Дан Браун. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Тези 20 точки ще си ги превера в моята банка, а верният отговор е... Никос Казанцакис. Романът предизвиква изключително противоречиви мнения, а провокативният сюжет довежда до забраната на книгата от Ватикана. Това предизвиква още по-голям интерес към творбата в цял свят. В екранизацията на Мартин Скорсезе, която също е забранена на редица места по света, ролята на Христос изпълнява Уилям Дефо, а тази на Юда Харви Кайтел. И сега отново Ивайло ще избере въпроса. Сфера звук и светлина, отново за 20 точки. Добре, чуйте въпроса. С коя певица групата Miami Sound Machine записва хитовата песен Конга? 20 точки звук и светлина. Добре, господа, отново си присвоявам тези 20 точки. А верният отговор е Глория Естефан. Родената в Хавана певица е съвсем млада, когато става солистка на групата Miami Sound Machine, ръководена от бъдещият и съпруг Емилио Естефан. Най-големият им апогей през 80-те и 90-те години на 20 век. Песента «Конга» става първият им сингъл, който разбива едновременно поп, денс, черните и латино класациите. На къде продължаваме, Ивайло? Нека да затворим сферата звук и светлина с въпроса за 10 точки. Да видим.
Въпросът е: в коя днешна държава се е намирал Александрийският фар? Данил? Ами, той се е намирал до град Александрия, втория град днешен Египет, който носи името на своя създател Александър Македонски. И тук ще си позволя да кажа още нещо интересно. Той е създал много градове в своя поход към Азия, но има един единствен с различно име от Александрия или Александрополис. Това е гръцкият град Тесалоники, който той е кръстил на своята любима сестра, днешният Сол. Какъв е отговорът? Египет. Египет? Верен отговор! А въпросът звучи така. В коя днешна държава се е намирал Александрийският фар, едно от седемте чудеса на античния свят? Верен отговор – Египет. Фарът се е намирал на остров Фарос, в близост до пристанището на град Александрия, както много точно отбеляза Данаил. Кулата му се е извисявала над 100 метра и е била най-високата структура по онова време след пирамидите в Гиза. Смята се, че е разрушен при земетресение през 14 век. И сега Данаил ще ни каже на къде отиваме. Ами нека затворим последната 40-тица. Последни. Последни 40 точки. Въпросът е: кое е последното произведение на Моцарт, останало незавършено заради неговата смърт? Има такъв епизод в филмът Амадеус, ако сте гледали. Сальери и Моцарт пишат точно това произведение в един епизод от филма. Данаил, какво ще кажеш? Но тук ще предположа, просто Девета симфония ми се върти с главата, но едва ли е то? Да, едва ли е то. Това е грешен отговор. Евтим? Четирите сезона. Четирите сезона е грешен отговор, съжалявам. Ивайло, ще предположиш ли? Нямам предположение, съжалявам. Добре. Верният отговор, господа, е Реквием. Тази изключителна композиция Реквием. Отново Данаил, ще ни кажеш какъв е твой избор. Връщаме се на първи, 20 точки. 20 точки първи. Въпросът е: какво подзаглавие има първият заснет филм от оригиналната поредица Междузвездни войни? Данил? Нова надежда. И това е верен отговор. Поздравления! Благодаря. Това е единственият филм от поредицата, в който така наречената музикална тема на Дарт Вейдър, имперският марш, не присъства под никаква форма, тъй като тогава все още не е написана от Джон Уилямс. Композиторът я създава за епизод 5 «Империята отвръща на удара». Джон Уилямс има цели 54 номинации за наградата Оскар и е вписан в рекордите на Гинес като живият носител на най-много номинации. Повече от него в историята на наградите на Академията има само Уолт Дисни, 59. И така, Данаил. Ние отиваме на последни 10 точки. Отиваме на последни 10 точки. Въпросът е: кой популярен актьор изпълнява главната мъжка роля във филма? Брадли Купър. Брадли Купър? Откъде предположи? Последният аргенски запой. Това е грешен отговор. И така, въпросът звучи: кой популярен актьор изпълнява главната роля в филма Последният екшен герой? Ивайло беше по-бърз, слушам те. Том Круз. Том Круз. Грешка. Арнолд Шварценегер. Ето го верният отговор, дами и господа. Арнолд Шварценегер. И тези точки отиват при Данаил. Избра въпроса и ще отговори. В саундтрака на филма са включени изпълнения на едни от най-популярните рок и метал групи, сред които са Megadeth, Alice in Chains, Def Leppard и Aerosmith. Песента на AC/DC Big Gun е написана специално за продукцията, след като Арнолд Шварценегер лично се обръща към групата с тази молба. Поздравления, изборът за продължаване напред е в ръцете на Данаил. Дриблираме отново и се връщаме на първи за 10 точки. Отиваме първи 10 точки. Въпросът е: кой български музикант и поет е написал текстът на песента По първи петли? По първи петли. Така, Данаил? Недялко Йорданов. Грешен отговор. Не. Евтим? Константин Цеков. Константин Цеков. Не. Грешен отговор.
Така, Ивайло ще предположи по първи петли, закъснели следи, преминават през мен. Сутрин. Така, сутрин, много добре. Но... Очевидно не знаеш отговора. Положение, да. А верният отговор, уважаеми господа, скъпи зрители, е Михаил Белчев. Самият Михаил Белчев разказва в интервю, че на приятелско събиране Стефан Димитров подхвърлил една музикална идея и казал, че обявява конкурс за текст. Присъстващите си направили вътрешен конкурс и така избрали именно неговите стихове. По думите му, Васил Найденов е емоционално най-подходящият изпълнител на песента и не случайно се превръща в един от големите му хитове. Уважаеми господа, останаха два въпроса в първи кръг, в двете сфери, първи и последни. Данаил. Нека вървим този път в правилния ред. Да завършим първи, пък ще видим какво ще остане за последни. Добре, нека ви представя въпроса за пет точки в сфера на познанието. Първи. Той е... Кой е първият роман на Иван Вазов? Така, Ивайло... Първият роман на Иван Вазов е романът Подигото. И това е верният отговор. Поздравления! Тези пет точки идват в твоята банка. Романът е написан, докато Вазов е бил в Одеса и първоначално е публикуван на части в сборник за народни умотворения, наука и книжнина. Като самостоятелно издание излиза няколко години по-късно, книгата често е определена и като първият истински български роман, а през 2009 година зрителите на Българската национална телевизия я поставиха на първо място в кампанията «Голямото четене». Господа, остана последният въпрос. Пет точки последни. Нека да ви го представя. В футболното първенство на коя държава прекратява състезателната си кариера Христо Стоичков? Ивайло? Саудитска Арабия. Грешен отговор. Къде Христо Стоичков прекратява кариерата си? Данаил? Спомням си, че той в края на кариерата си игра в ЦСКА. В едно време се беше завърнал, ще заложа България. Грешен отговор. Евтим, ще предположиш ли нещо? Или не, да чуем верния. Съединените американски щати. Това е верният отговор. Последните години от състезателната си кариера Стоичков прекарва в щатите. Първо в отбор на Чикаго Файер, а след това и в DC United. Именно във Вашингтонският отбор на 38 годишна възраст приключва славната кариера на този велик български футболист Христо Стоичков. А току-що, уважаеми зрители, приключи и първи кръг на последният печели. Играта е много оспорвана. А как ще се развие в следващия кръг, ще разберете след рекламите. Ето ни отново, уважаеми зрители, в последният печели. Време е да се насочим към втори кръг от днешната игра. Но, гледайки резултатите, отиваме към ДУСПИ. И Данаил, и Ивайло имат по 45 точки. Затова, готови ли сте за ДУСПИ? Готови сте. Така, ето въпроса. Коя е столицата на Ливан? Ивайло беше по-бърз в реакцията, слушам те. Бейрут. Верен отговор. Ти ще избереш сферата на познанието и първия въпрос във втори кръг. Ето и сферите на познание. Пазарджик. Филмова музика. Спортистки водопади. Ивайло? Спортистки за 40 точки. Гледаме видео. Кой град Боряна Калейн, която видяхме в откъса, отбеляза първото си участие в Олимпиада? Ивайло реагира пръв. Първото участие на Боряна Калейн в на Олимпийски игри беше през 2021 година в Токио. Точно така, това е верен отговор. Поздравявам те.
Нещо повече знаеш ли за Боряна Калейн и изобщо за българските златни момичета? На последните олимпийски игри в Париж отново нашите златни момичета ни прославиха с изключителни резултати на ансамбъла в отборната надпревара, а в индивидуалното състезание Боряна Калейн спечели сребърен медал. Точно така. Едно невероятно постижение. И така сега, Ивайло, къде ще ни заведеш сега? Нека да посетим някой водопад за 40 точки. Да видим видеото. Водопадът Виктория е част от два национални парка и се счита за най-големия в света. Той е широк 1 км и 700 метра и е висок между 90 и 107 метра. Местното име на водопада е Моси Оа Туния, което на един от местните езици означава гърмящ дим. На границата на Замбия и коя друга държава се намира Ивайло? Република Южна Африка. Грешен отговор. На границата на Замбия и коя държава се намира водопадът Виктория, който видяхме току-що в откъса. Даниил Евтим, имате ли своите предположения? Евтиме? Рискувам Танзания. Грешен отговор. Нека да рискувам и аз. Конго. Конго също е грешен отговор. А верният отговор е Зимбабве. Първият европеец, който вижда водопада, е шотландецът Дейвид Ливингстън. Именно той го кръщава Виктория на името на британската кралица. В близост до водопада на територията на Замбия се намира град Ливингстън, който пък е кръстен на британският изследовател. Мястото за кратко е било столица на Северна Родезия, старото име на Замбия, а в наши дни е основен културен и туристически център на страната. Така, Ивайло, ще се къпим ли отново в водопадите или ще скочим някъде другаде? Отиваме на екскурзия до Пазарджик. А, така. С 40 км в час. Нека да видим видеото. Всеки намира мотивацията по различен начин. Аз я намирам като наистина след като спортувам. Се чувствам доста по-добре, по-жизнена. Наистина, след Олимпиадата ми трябваше известно време, докато намеря моя спорт. Опитах няколко. Смятам, че хората трябва да опитват, да изследват, защото това е наистина много специфично. В кой спорт Ренета Камберова печели бронзов медал от Олимпиадата? Даниил? Стрелба. Стрелба с пистолет. Но това е грешен отговор. Позволете да добре. Ивайло, какво е твоето предположение? Художествена гимнастика. Художествена гимнастика и това е верният отговор. 40 точки отиват при Ивайло и той дръпва осезателно напред. А въпросът звучи така. В кой спорт Ренета Камберова печели бронзов медал от Олимпиадата в Рио през 2016 година? Верен отговор – художествена гимнастика. И имаш познание в художествената гимнастика? Супер! Предполагам, в къщи някои от момичетата гледат, сигурно. Моите момичета все още гледат само анимационни предавания, но бих се радвал в бъдеще така да им създадем такава спортна култура, защото за мен е много важно децата едновременно да наливат както в главата, така и в тялото. Здрав дух в здраво тяло расте, така да се каже. Художествената гимнастика донесе доста точки на Ивайло тази вечер. Сега на къде отиваме? Нека да отворим топ въпроса в сфера спортистки. Добре, 60 точки спортистки. Гледаме видеото. Успехът от последното състезание ни идва лесно, тъй като плодивчанката успява да постигне резултатът за квота едва от последният шести опит. Постижение от 6.70, което е четвърто във вечната ранглиста на България. Много се зарадвах. Аз хем го очаквах, хем не, защото се случи в последния опит и беше много стресиращо. И просто като видях резултата на рулетката и почнах да викам щастие, даже се разривах щастие. Коя лекоатлетка видяхте във видеото? Даниил? Тереза Маринова. Грешен отговор, това не е Тереза Маринова.
коя е леко атлетката, която видяхме преди малко. Аз ще ви дам верният отговор и ще си прибера тези точки. Това е Пламена Миткова. Малко преди Олимпиадата в Париж, Пламена спечели титлата в скока на дължина при жените на Държавното първенство по лека атлетика с личен рекорд от 6 метра и 97 см и покри олимпийския норматив, който е 6 метра и 86 см. А да видим дали ще успеете да отговорите на следващият въпрос, който ще избере отново Ивайло. Отваряме и последната незасегната сфера до сега с въпрос за 40 точки. Филмова музика, 40 точки. Гледаме видеото. И... Делници, делници, понеделници, делници, делници, понеделници. Измръзна ми ръцете. Делници, делници, понеделници, делници, делници, понеделници. Измръзна ми краката. Делници, делници, понеделници, делници, делници, понеделници. Данаил не изчака края на видеото, натисна своя бутон, без да чуеш въпроса. Какъв предполагаш, че е верният отговор? Трябва да се гоним, за да се стигнем. Виждам. Верният отговор, смятам, че първо актьора е Коста Цонев, второ филмът е Баща ми бояджият. Така, обаче, кой от двата възможни отговора даваш? Какво ни казваш? Филмът е Баща ми бояджият. Знаеш ли как продължава песента? Да кажеш, че сме везде, като сме без празници. Благодаря ти, защото даваш верният отговор. А въпросът е, откъс от кой филм видяхте в видеото? Баща ми бояджията. В мюзикъла на режисьора Стефан Димитров участват много от водещите български актьори. Коста Цонев, както правилно отбеляза, Невена Коканова, Светослав Пеев, Георги Парцалев. Сценарист на лентата е братът на Коста Цонев, писателят Васил Цонев. А музиката е дело на Петър Ступел и Константин Драгнев. Всичките песни са изпълнени от участващите актьори и вокална група Студио В. Така, Данаил, ти сега ще ни кажеш къде отиваме. Какво да е следващото видео? Филмова музика за 60 точки. Гледаме! Не заспивай, когато умират звезди. Не заспивай, светът е за двама. Уморен той без сън, за теб ще следи. Даже мен да ме няма. Кой е композиторът на музиката на песента «Светът е за двама»? Данаил? Ще рискувам Тончо Русев. Грешен отговор. Композиторът е... Евтим? Митко Щерев. Грешен отговор. Ивайло, ти ще опиташ ли? Нямам предположение, съжалявам. Верният отговор, господа, е Мария Нейкова. Великата Мария Нейкова. За филма «Козият рок» Мария Нейкова предлага две песни. «Двама», по-известна като «Вървят ли двама» и «Светът е за двама». Продуцентите избират първата, а втората песен остава нереализирана. «Светът е за двама» е предлагана и на други изпълнители, включително на братя Аргирови, но в крайна сметка стига до Орлин Горанов и става една от емблематичните песни в неговия репертуар. Нашият приятел и колега, доскорошният водещ на предаването «Последният печели» Орлин Горанов, неговата култова песен. Така, Даниле, затваряме ли кой? Не. Коя от сферите на познание за това? Продължим водопади за 60 точки. Айде да видим водопадите за 60 точки. Къде ще ни отведат? Водопадът така се образува от два карстови извора, които са каптирани. До него води тясна пътека. Тя тръгва от старото училище и стига до място с бойна растителност и биборови скали, където от високо се спускат водите му. Някои го наричат Света Ана, други – Света Яна. Преди да достигнат стръмния склон към река Елешница, водните потоци пресичат едноименната местност, която е изключително впечатляваща. В коя планина в Западна България се намира Смоличинският водопад, който видяхме в отказа? Ивайло? Осогово. Верен отговор! Осогово! Поздравления! Водопадът се намира в близост до село Смоличано в Кюстендилска област, което е разположено на брега на река Елешница.
Тя извира от Осоговската планина на около 400 метра от най-високият и връх Руен и се влива в Струма. Водният му пад е с височина около 15 метра. В близост до водопада се намира църквата Свети Йоаким и Ана. Къде ще отидем сега? Въпрос за 20 точки в сфера спортистки. Нека видим видеото. Кимия Ализаде, която BBC включи в топ 100 на най-вдъхновяващите и влиятелни жени в света, направи и своето послание. Много съм щастлива и радостна, че мога да вдъхновявам поколенията момичета и жени да се занимават с бойни спортове, да преследват мечтите си. Категорична е, че жените могат да променят света. Даниил натисна преди края на видеото. Какво е твоето предположение? Тя е родена в Иран и се състезава за България, тъй като там тя се бореше за правата на жените и беше принудена да напусне, да емигрира, избра да се състезава за България. За нейн мал шанс се падна в първия кръг срещу своя сънародничка, която я победи. Това искам да кажа. Родена така, в Иран. Родена в Иран. И това е верният отговор. А въпросът звучи така. В коя държава е родена Кимия Ализаде? И както ти отговори, това е Иран. Сега Даниил ще избере къде отиваме. Да послушаме музика. Добре. Филма музика за 20. Гледаме музика за 20 точки видео. Даниил, отново натисна бутона преди края на видеото. Какъв предполагаш, че е верният отговор? Предполагам, че това е филм, това е музика от един знаменит филм за по-ранщите поколения. Вчера се казва. Така. Страхотен филм. Филмът е вчера. Отговорът е вчера. И това е грешен отговор. А въпросът звучи така. Какво е заглавието на песента? Ефтим? Клетва. Клетва. Добре дошъл отново в играта. Ето тези точки отиват при теб. Поздравления. Ще повторя въпроса. Какво е заглавието на песента, която чухте в откъса? И верният отговор наистина е клетва. Интересното е, че във филма емблематичната песен не се изпълнява от група Щурците, а от двама от актьорите в продукцията. Щурците я записват години по-късно за албума «Зодия Щурец» на Кирил Маричков, който е композитор на музиката. Автор на текста е сценаристът на вчера Владо Даверов. Велик български филм. Така, Евтиме, ти сега ще ни кажеш къде отиваме от малкото възможности, които останаха? Затваряме сфера водопади. Добре, нека да я затворим. Ето видеото. Гърмът пред нас до толкова се усилва, щото за да се чуем, ние викаме. Няколко стълби надолу, една каменна полукръгла ограда и Ниагарският водопад. Ето го! Много минути се изминаха, докато ние се свестихме. Всички наблюдатели бяха вцепенени като в жива картина. Ето че сега Евтим реагира по-бързо. Слушаме те, какво е твоето предположение за верен отговор? Първоначално мислех, че Ниагарския водопад, но го чух в видеото. Затова ще кажа на границата на Щатите и Канада. Но това е грешен отговор. А ето и въпросът. Отказ. От кое произведение? Даниил реагира пръв. До Чикаго и назад от Алеко Константинов. Точно така, верен отговор. И тези 20 точки отиват при Даниил. Въпросът до край звучи така. Отказ от кое произведение на Алеко Константинов чухме? В началото ти се представи като скромен учител, но по какво си учител? Ами аз съм учител по история и цивилизации, което е доста отговорно и натоварващо. Ще ви кажа защо. Последно време историческите моменти и филми са много популярни, но образите, сюжетите вътре в тези филми са много далече от истината. И аз постоянно съм засипан от въпроси това така ли е, това кога се е случило, как се е случило. Така че ща на ща трябва да съм в крак с и последните открития. Господа, останаха два въпроса. А правото да избере Пазарджик за 20 или 60 точки има Даниил. Аз винаги давам път на моите, така че ще дам шанс на Евтим и избирам Пазарджик за 60 точки. Да видим видеото.
този начин поднесе нещата, има за цел да приканим, да залюлеем буквално хората на тия цивилизационни люлки, да припомним на широката публика кои са тия гении. Това са едни от хората, които са така с важно място в нашата цивилизация. И така наред с нашите така пластични търсения като автори, като скулптори, ние умишлено сме търсили образователен момент. F-Team се възползва от предоставеният му шанс от Данаил, но да видим дали ще оцелиш отговора на нечутия въпрос, така? Салвадор Дали. Салвадор Дали. Това е грешен отговор. Защото въпросът звучи така. В кой пазарджишки парк е реализиран проектът Люлките? Така, без да довърша, Ивайло. Парк Острова. Грешен отговор. Отново целият въпрос. В кой пазарджишки парк е реализиран проекта Люлките на художниците? Данаил, ти ще опиташ ли? Верният отговор е парк Свобода. Да, той е парк Остров, но трябваше да кажеш името му. Проектът е дело на скулпторите Светлозара и Марин Кузеви. В парк Остров Свобода има люлки на художниците Ван Гог, Салвадор Дали и Пабло Пикасо. И остава само един въпрос от втори кръг. Кой е той и кои двама ще преминат в трети кръг, ще разберем веднага след рекламите по БНТ. Аз съм Камен Воденичаров и със статута на нов водещ на шоуто ви казвам добър вечер отново в последния печели. Преди да се насладим на творчеството на рекламистите по света и у нас, или с други думи казано преди рекламите по БНТ, във втори кръг остана един неотворен въпрос. Да видим видеото към него. Аз помислих и казаха ми, може би трябвало да съм изпял поне 10 песни на Стиви Вондър, поне 20 на Deep Purple, 10 на... и така нататък. Може би това е трябвало да си изпял преди това. Тоест да си се научил от тези хора, защото те ме питат, при кой си ходил на уроци? Аз казвам, ми при Пол Маккартни, при Стиви Вондър. Аха, при класиците. Кой вокалист на група Диана Експрес видяхте в отказ? Ивайло, да те чуем. Константин Коцев. Константин Коцев, не, това е грешен отговор. Вие имате ли някакво предположение? Верният отговор е Илия Ангелов. Е, сетихте се сега. През годините солисти на Диана Експрес са били редица известни певци, сред които Васил Найденов и Георги Станчев. Илия Ангелов, който е родом от Пазарджик, се присъединява към тях в началото на 80-те и въпреки, че има и солови проекти, изявите му с групата продължават и до днес. Едни от най-популярните песни, изпълнени от него, са Молитва за дъжд, Наследство, Северина и много други. И за съжаление, според правилата на последният печели, след края на втори кръг ще трябва да се разделим с участника с най-нисък резултат. И това е Евтим. Евтим, е как оценяваш играта си днес? Недостатъчно добра, щом си тръгвам. Въпреки, че не успя да покажеш потенциала си днес, се видя, че имаш много знания. Сърдечно благодаря. Аз също благодаря. Успех на моите конкуренти. Довиждане от мен. Сърдечно благодаря. Много благодаря за възможността отново да участвам в това предаване. Беше огромно удоволствие. Радвам се, че успях да бъда части от новите правила, с новия водещ, които много допринесоха. Всъщност те дават тази възможност на участниците през по-голямата част от предаването да покажат своите знания и умения. И приканвам всички хора да изпитат това усещане. Вече сме в трети кръг от днешното състезание. И така, Данаил, ето сферите, от които може да избираш. Ангели и дяволи, хляб, бързо, всичко ся, хищници, Бенелюкс. На къде отиваме? Отиваме към ангелите и дяволите. Отново! Ивайло, ще те помоля да излезеш от студиото, за да не чуеш отговорите на Данаил. Заповядай.
Сфера на познанието, ангели и дяволи. 10 въпроса, една минута за отговор. Готов ли си? Готов съм. Кой е авторът на Тошко Африкански и Майчина сълза? Пас. Дрю Баримор, Луси Лиу и коя актриса са ангелите на Чарли от едноименния филм? Пас. Като изпълнител на какъв инструмент е известен Ангел Заберски син? Пас. Коя английска рок група изпълнява песента Sympathy for the Devil? Симпатия към дявола. Metallic. Rolling Stones, грешка. Кой е режисьорът на филмите Черните ангели и Осъдени души? Вълво Радев. Верен отговор. С коя фамилия е известен авторът на стихотворението на гости от дявола Христо Измирлиев? Пас. Кой средновековен църковен певец е наричан ангелогласния? Йоан Екзарх. Йоан Златоус. Грешка. Йоан Кокозел. По романа Шестото клеймо, на кой писател е създаден филм? Верен отговор. Името на кой български революционер носи Русинският университет? Васил Кънчев. Ангел Кънчев. Грешка. Така, не достигнахме до 10-ти въпрос и имаше няколко паса, но нека сега да видим дали Ивайло ще отговори на тези въпроси. Нека в студиото да дойде Ивайло. Готов ли си? Да. Кой е авторът на Тошко Африкански и Майчина сълза? Рамбо Силек. Грешка. Ангел Караличев. Дрю Баримор, Луси Лиу и коя актриса са ангелите на Чарли от едноименния филм? Анджелина Джоли. Грешка. Камерън Диас. Като изпълнител на какъв инструмент е известен Ангел Заберски син? Пиано. Верен отговор. Коя английска рок група изпълнява песента Sympathy for the Devil? Симпатия към дявола. Пас. Кой е режисьорът на филмите Черните ангели и Осъдени души? Пас. С коя фамилия е известен авторът на стихотворението на гости от дявола Христо Измерлиев? Христо Смиренски. Верен отговор. Кой средновековен църковен певец е наричан ангелогласния? Да. Времето приключи. Да. Ивайло, не ти достигна времето за 3 въпроса. Ето ги и тях. По романа Шестото клеймо, на кой писател е създаден филмът Ангели и демони? Дан Браун е верният отговор. Името на кой български революционер носи Русинският университет? Ангел Кънчев. И двамата не успяхте да достигнете до 10-ти въпрос, а той звучи така. Над коя река в България се намира Дяволският мост? Арда. Дяволската река. Арда. Арда е верният отговор. Река Арда. Наиле, отново избираш сфера на познанието, само че този път внимавай, защото видя, че ангели и дяволи малко те препънаха този път. Ами, хайде на хищници, по-интересно звучи. Интересно звучи. Хищници, Ивайло, заповядай извън студиото да започнем играта с Данил. Да, започваме. Започваме. Кой български писател е автор на романа Хайка за вълци? Пас. Кой артист беше режисьор и водещ на детското предаване Като лъвовете? Пас. Кой е режисьорът на филма Вълкът от Уолл Стрийт? Пас. На кой художник е картината Дамата с Хермелина? Пас. С коя певица Развигор Попов изпълнява песента Вълкът и седемте козлета? Пас. Към кое семейство принадлежи хищникът Росомаха? Пас. Кой е авторът на пиесата Котка върху горещ ламаринен покрив? Уебър. Грешка. Тениси Уилямс. Кой художник е създателят на пришелеца от едноимения филм на Ридли Скотт? Пас. Кой е композиторът на мюзикъла Котките? Уебър вече трябва. Верен отговор. Кой актьор изпълнява главната мъжка роля във филма на Джон МакТиернан Хищникът? Арнолд Шварценегер. Верен отговор. Така. Успяхме да отворим 10-те въпроса, но получихме малко отговори на тях. Сега нека в студиото да влезе Ивайло и да видим как ще се представи той. Да чуем и твоите отговори в сфера на познанието. Хищници. Кой български писател е автор на романа Хайка за вълци? Вълво Радев. Грешка. Ивайло Петров. Кой артист беше режисьор и водещ на детското предаване Като лъвовете?
Ники Априлов. Верен отговор. Кой е режисьорът на филма Вълкът от Уолл Стрит? Мартин Скорсезе. Верен отговор. На кой художник е картината Дамата с Хермелина? Пас. С коя певица Развигор Попов изпълнява песента Вълкът и седемте козлета? Мими Иванова. Верен отговор. Към кое семейство принадлежи хищникът Росомаха? Гризачи. Грешка. Порови. Кой е авторът на пиесата Котка върху горещ ламаринен покрив? Пас. Кой художник е създателят на Пришелеца от едноименен филм на Ридли Скотт? Пас. Кой е композиторът на мюзикъла Котките? Пас. Кой актьор изпълнява главната мъжка роля във филма? Не ти стигна времето, но нека все пак да кажа въпроса до край. Кой актьор изпълнява главната мъжка роля във филма на Джон МакТирнан? Хищникът. И двамата не дадохте отговор на два въпроса. А те са: на кой художник е картината Дамата с Хермелина? Леонардо да Винчи. Кой художник е създателят на Пришелеца от едноименния филм на Ридли Скотт? И това е Гигер. Ханс Рудолф Гигер. Данаил, последният път ти спечели буквално в последната секунда. Тук също има възможност да се получи така. Залагаш ли на тази стратегия или просто така се случи днес? Първо, така се случи, но второ, ние сме програмирани като народ никога да не се отказваме. Точно така. И най-важното нещо за нас през годините се оказва, че е хляба, така че ще завършим с хляб. Ще помоля Ивайло да напусне студиото. Една минута, 10 въпроса. Да стартираме ли? Стартирам. Какво сладко тестено изделие традиционно приготвяме за Великден? Козунак. Верен отговор. Кой е герой на Виктор Юго от Клетниците осъден заради кражба на един хляб? Гаврош. Грешка. Жан Валжан. Кое стихотворение на Ботев завършва с думите «Ще викнем ние хляб или свинец»? Пас. Кой писател е автор на романите «Хляб по водите» и «Богат беден»? Пас. На коя кралица се приписва фразата «Като няма хляб, да ядат пасти»? Съпругата на Луи 14, Мария Антуанет. Верен отговор. Кой писател е авторът на разказите «На бръздата и пожътва»? Пелин, Пелин. Верен отговор. Коя дума от френския се използва за вид продълговат хляб и за диригентската фраза? Франзела. Грешка. Багета. Сцена от кой филм на Чарли Чаплин е «Танцът с хлебчетата»? Пас. От кое семейство е хлебното дърво? Гиганти. Черничеви. Черничеви е верният отговор. Не стигна времето за последния въпрос, но нека да видим дали Ивайло ще отговори на него и на пасуваните от теб въпроси. Нека Ивайло дойде тук в студиото. Готов ли си? Да. Какво сладко тестено изделие традиционно приготвяме за Великден? Козунак. Верен отговор. Кой е герой на Виктор Юго от Клетниците осъден заради кражба на един хляб? Жан Валжан. Верен отговор. Кое стихотворение на Ботев завършва с думите «Ще викнем ние хляб или свинец»? Пас. Кой писател е автор на романите «Хляб по водите» и «Богат беден»? Пас. На коя кралица се приписва фразата «Като няма хляб, да ядат пасти»? Пас. Кой писател е авторът на разказите «На бръздата и пожътва»? Йордан Йовков. Грешка. Елин Пелин. Коя дума от френския се използва за вид продълговат хляб и за диригентската палка? Франзела. Грешка. Багета. Сцена от кой филм на Чарли Чаплин е «Танцът с хлебчетата»? Не, пас. Треска за злато. Треска за злато. Та-да-да-да-ди-да-да-да-дам-пам-пам. И въпросите, които не успя да отвориш. От кое семейство е хлебното дърво? Черничеви е верният отговор. А и двамата не стигнахте до десетия въпрос, който звучи така. От кое Яворово стихотворение е цитатът «Не дей дочаква и зори, върви, ори, ори, ори»? На нивата. На нивата. И двамата не дадохте отговор на два въпроса. Кое стихотворение на Ботев завършва с думите «Ще викнем ние хляб или свинец»? Механата. Борба. Стихотворението «Борба». Така. А също така,
Кой писател е автор на романите «Хляб по водите» и «Богат беден»? Ървин Шоу. Да. Точно така, Даниил. Ървин Шоу. И в края на този шеметен трети кръг е време да обявим и победителят днес. И това е, видно от точките, Ивайло. Ивайло, поздравления. Благодаря. Какво, Даниле, не ти достигна днес? Може би малко бързина, повече концентрация и може би нещо нетипично за мен, смелост. Но искам да поздравя Ивайло. Аз все пак съм доволен, защото един учител е доволен тогава, когато види ученика му да го надминава. Така че желаем успех. Благодаря. По-нататък. Точно така. Ние желаем успех от името на всички колеги, от мое име и на теб. Благодаря. Поздрави на твоите ученици, на Мездра, на всички любими твои хора. Показа страхотна игра. Сърдечно благодаря за твоето представяне тук в последният печели. Изпращаме един шампион. Аплодисменти! Много се радвам, че отново успях да дойда тук, да се забавлявам, да проверя своите знания. Затова бих се обърнал към всички да дойдат, да се запишат, да изпитат същата емоция, която изпитах аз. А на по-младите бих ги посъветвал нека да четат, защото знанието рано или късно ще ви се отплати в емоция, в участието в такива игри и ще ви направи една идея по-богати. Ти си спечели правото да се бориш за предметна награда и това е книгата «Тайна за милиард долара». Ще ти предоставя възможност да си избереш въпрос от 4 категории, ако успееш да ми дадеш верен отговор в рамките на 6 секунди. Освен с победата, ще си тръгнеш от това студио и с тази книга. Ето категориите. Кино, диригенти, Франция, спорт. Бих желал въпросът да бъде от сфера спорта. Така и предположих, честно казано. Ето го въпроса. Какво е официалното име на стадиона, известен като Сан Сиро? 6 секунди. Джузепе Меаца. Не ти трябваха 6 секунди, за да отговориш правилно на този въпрос. Поздравление! Наистина, стадион Сан Сиро е кръстен на миланския квартал, в който се намира, а от 1980 година носи името на Джузепе Меаца, един от най-великите италиански футболисти. На стадиона играят домакинските си мачове Милан и Интер. Благодаря ти, Ивайло. Благодаря и аз. Ще се видим в следващото издание на Последният печели. Това беше всичко от нас за тази вечер, но няма да пропусна любопитния факт на финала. Знаете ли, че по време на индустриалната революция в Великобритания, преди бутилниците да бъдат разпространени, е имало хора, които са изпълнявали тази длъжност. Те обикаляли от врата на врата, от ранни зори, за да събудят работниците, които са си заплатили за тази услуга. Сега останете с програмата на БНТ и по света и у нас. Аз съм Камен Воденичаров и ви желая лека и прекрасна вечер. Довиждане!